Това е моята мицеларна вода на микса. Също тук имам две DAF. Това са сапунчета и тук са моите памученца, които си държа. Това ми е сувенирче. Така, минавам от тук и ви показвам ето този крем, който е уникален и вече ми е почти на свършване. Той е на CK In To All. Този е на ванилия. Това е масленият ми парфюм, който го използвам за ногтите си. И е страхотен. Това са моите два дезодоранта на Лариф. Ето това е парфюма към него. Идеални са. Има още един на Лариф, който е с цветя, другия е с панделка. Дойде ред и да ви покажа в тази част, която беше вътре, какво има. Това е моя BB крем, който го държа наобратно, защото е прекалено течен, но е страхотен продукт. Препоръчвам ви го. Това е моята спирала на Ultra Black Edit на Bourjois. Това е моята друга спирала, която е на Always Lash Makeup. Още една спирала, която е на CK. Също страхотна. И последната ми спирала е на Glasses 3D Lash Deep. Така. Тук вътре държа една очна линия на Golden Rose.